Уважаеми зрители, скоро в Съединените щати разрешиха така наречените спот биткоин борсово търгувани фондове, които могат да бъдат купувани както от обикновени инвеститори, така и от пенсионни фондове. Какво означава това? Ще попитам първия ни гост тази вечер. Той, между другото, беше обявен за криптоличност на 2023 година. Представям ви Пламен Андонов. Добър вечер. Първо, какво означава криптоличност на България на 2023 година? Какво носи тази титла зад себе си? Здравей, Иво. За много години. Добър вечер за много години. Просто означава, че съм най-популярният човек в България на тема криптовалути. Кой връчва тази награда? Binance, която е най-голямата борса в света. Съответно, те това, което правят е да инвестират в регионални пазари по целия свят и наемат country manager, такъв, който вътре в държавата да менажира брандинга, пиера на борсата и съответно се занимава с криптообщностите в държавата, да има представител на Binance, който да прави, да организира различни събития, вебинари и така нататък. Честна ли е тази награда или има шуробаджанащина? Честна не. Добре. Сега, по този въпрос за спот биткоин борсово търгуваните фондове, които щатите разрешиха. Какво всъщност представляват тези фондове? Това е 10 години се чака да се случи. Това е наистина голяма новина, която в момента се случи. Аз съм частно лице. Аз и ти имаме право да закупим биткоин. Тъй като той е напълно легален. Той е един дигитален актив, децентрализиран и така нататък. И цената на биткоин се е променяла през годините. Повече хора се интересуват, искат да закупят част от него, да притежават бройка. И тъй като е лимитиран брой самия биткоин, колкото повече хора се интересуват, просто... Цената расте. Цената расте, да. Една от многото причини, но да минем през това. Но въпросът е, че аз и ти като частни лица можем да закупим биткоин и да си го държим на наш портфейл. Обаче, ако, примерно, аз искам да спестявам за моята пенсия, когато се пенсионирам, за когато вече спра да работя, искам да имам някакви заделени парички, но инфлацията знаем, че яде лева, еврото, долара, постоянно се обесценяват. Хората може да искат да спестяват за пенсия в биткоин. Какво им пречи? Пречи им следното, че пенсионните фондове нямат право да закупят биткоин. На въпроса защо? Защото кой ще държи ключа, паролата на портфела, където се държат биткоините на хиляди, ако не и милиони Важен въпрос. Да. И съответно тази парола няма как, по същия начин, ако иска един пенсионен фонд да закупи, примерно, злато, къде стои златото? Няма как да стои в мазето или в килера. Трезори стои, нали? Точно така. И въпросът е точно това ETF. ETF е финансов инструмент, който позволява на високо регулирани финансови институции да складират някъде определен актив, в случая биткоин, за големи други финансови институции от рода на пенсионни фондове. И този ETF дава сега за първи път в Америка възможността... В случая това някъде са някакви сървъри, нали така, понеже валутата е виртуална. Да, има и сървъри обвързани в всичко, но важно е ключовете, защото всеки един биткоин се намира на определен адрес. И този адрес се защитава от една парола, наречена частен ключ. И казах, че това нещо от 10 години го чакаме, защото още преди 10 години двама братя-близнаци Winklevoss, те пускат първите документи за биткоин спот ETF, където те казват, аз ако искам да пестя за моята пенсия като американски жител, бих искал да мога да го направя. 10 години това нещо се отлагаше и сега след огромен натиск върху SEC, което е Security Exchange Commission, с други думи, регулатора на Америка. Най-сетне те одобриха тези 11 на брой биткоин спот ETF-а и е много важна и бройката, че са 11 на брой, а не само един. Защото когато има монопол, има и общо взето, няма защита на интереса на клиента. Докато тъй като са 11 на брой, това, което стана, че те имат годишна такса. Беше започнал от 1 и нещо процента и спадна до 0,2% преди изобщо да тръгне продукта на пазара, просто защото започнаха да се подбиват цената един на друг. Така ли ти имаш 1% такса, годишна, аз имам 0,8. Следващия 0,7, 0,6, 0,5. И свободният пазар винаги е в интерес на потребителите. Това решение на регулатора повиши ли цената на криптовалутите? Моето мнение е, че през изминалите месеци те се подготвяха за това решение, защото че ще го те са знаели. Аз не съм знаел, ти не знаел, защото нямаме инсайт информация. До последно чакаме регулаторите да решат. Но според мен те са имали, как да кажа, едно малко или много устно потвърждение и се започна тази подготовка. Затова, ако се погледне цената на биткоин последните няколко месеца, тя така издигаше се плавно нагоре, защото имало така едно скупуване на биткоини предварително, за да може после, когато се купува вече ETF-а, те да имат в налично стоката, която трябва да стои зад този ETF.
По-интересното обаче е от тук нататък. Няма как да има мигновена реакция на цената, айде добре, ETF-а изведнъж цената да скочи. Нищо толкова не се... Борсите работят точно по този принцип. На борсите има всекидневна търговия, 356 дена в годината 45 и съответно имаме 24 часа. През изминалите месеци отново е имало завишено търсене в подготовка за ETF-ите, но по-интересно за мен е следното. В Америка в момента, тъй като е одобрен този продукт, те първа идните месеци, идните години, хората ще започнат, които желаят, да закупуват биткоин дори за твоята пенсия, както и, казвам пенсиите просто като максимално високо регулирана индустрия. Но не само те. ETF-ите се купуват от много наброй различни по видове финансови институции, които просто нямат право да закупят нещо, което те да го складират сами. Какво представят така наречените биткоин барове? Биткоин барове има в света, мисля, че примерно поне 5-6. В Западна Европа има 2-3. На мен беше мечта да посетя един такъв. Успя ли да си осъществиш мечтата? Да, не. Мечта ми беше да посетя такъв биткоин бар. Това, което стана е, че отворихме такъв бар в София, в България. Браво! И идеята на е следното нещо, че биткоин общността в България в момента е около 25 000 човека. Това са хора, които смятат, че не могат да пестяват в български лев, защото съм пестял последните 10-20 години. Инфлацията просто ми изява спестяванията. И търсим лимитирани пари. Буквално. Примерно злато е лимитирани пари. Не е лошо, но не като дигиталните да може лесно да се разплащат. Трудно е в един магазин да отида. Буквално в България няма един магазин, който да приема с злато да може да се продава. Той биткоини не приемат повечето магазини. Така е. Но в България в момента има около 100 обекта, които официално в една карта приемат биткоин. Каква е идеята? Идеята е следната. Това е мястото, където биткоин хората да имат място, където да се събират, да не търкат един с друг, да се правят биткоин събития, да се правят подкасти. Между другото се радвам, ако ти някой път ни гостуваш. Какви сте подкасти? Ние сме отново 25 000 човека, които интересуваме се от биткоин, но биткоин не е всичко в живота и да каним си най-различни хора на гости и с тях разговаряме, да ни кажат тяхната история, да ни научат на нещо, да ни споделят нещо. По всякакви теми. На всякакви теми, да. Добре, защо хора като вас, които се интересуват от лимитирана валута, като биткоина, се хвърлят в най-нелимитираното нещо подкастите? Всеки има подкаст вече, брат. Така е, но Пламен Андонов е един. Иво Сиромахов е един. Личността казваш. Личността е водеща. Да. Добре, кажи сега. И всъщност тия барове, освен че си общувате, пиете ли? Защото в бара е да се пие. Пием се, разбира се, имаме и храна. До момента са организирани, отворих на 1 декември, до момента бяха организирани 10 събития. Сега, януари месец, имаме още няколко. Много важно нещо, веднъж в месеца имаме вечер на какво е биткоин, където идеята е хора от аудиторията, които знаят какво е биткоин, да поканят техни приятели, колеги и да могат да дойдат на място. Защото нашата цел е, има малко стигма покрай криптовалути, покрай Ружа Игнатова, OneCoin и така нататък. Доста хора изгоряха. За хората, които са запознати, между другото, като говорим на тема запознати, 2 книги съм ти приготвил. Сега ще мина през тях. Целта ни е биткоин образование, където хората сами си преценят, биткоин измама ли е, не е ли, въпреки че след като одобриха ETF в Америка, най-вероятно, може би не. Най-вероятно не е измама, да. Кажи сега за тия 2 книги. Биткоин образование, където хората да дойдат на място, вместо да им се каже, отвори в YouTube, сега ще правите един клип или напиши Пламен Андонов, той ще излезе да гледаш. Не говорим, че в YouTube има клипове с толкова глупости, че човек не може да се ориентира. Точно така. Много по-добре да кажеш. Книгата е нещо по-сериозно, да кажеш, защото нея стоят някакви сериозни имена, предполагам. Ела на биткоин среща, където ще има въпроси и отговори на тема биткоин, а на тема книгите. Значи, 2 книги съм ти подготвил. Дебелички са, често казвам, заедно с сигурно едно... За мен въобще не са дебели. Супер, много се радвам. 2 дни ще ги опукам. Страхотни книги са, наистина страхотни книги са. Едната се казва, да ги покажа ли на камера? Разбира се. Едната се казва... Да, ще ги покажа. Едната се казва Стандартът биткоин. Така. Стандартът биткоин е книга, която минава през историята на парите. Защото днес ползваме лев, евро, долар и използваме едни хартийки, едни монетки с времето, дебитните карти. Идеята е, че парите са инструмент на човека. Ние сме ги създали и волират. И напълно нормално хора, които не са родени в хартийни пари, хора, които не са родени в свят с дебитни и кредитни карти, и има хора, които не са родени в свят с биткоин. И всъщност парите съществуват единствено заради вярата ни в тях. Защото те иначе са някакви хартийки. Той е един социален договор. Един социален договор. Разменяме хартийки, не е много. Ти ми дължиш, това означава. Аз ако имам 100 лева, ти ми дължиш. Ти ми дължиш. Това означава, че после трябва да мога да ги размена за нещо, което наистина има стойност. И нали, пример, ако те остане един самотен остров $100 милиона, ще съгласиш ли? Какво да правя там? Нищо не може да си купя. Втората книга се казва Цената
на бъдещето. И двете книги, това звучи интересно. Цената на бъдещето, за какво става дума? И двете книги съм ти ги написал на първата страница. На Цената на бъдещето написах любимият ми цитат от автора. Авторът се казва Джеф Бут. 2022 година той дойде в България на нашата биткоин конференция. Цитата е следният. В тази стая, всички, които присъстват до момента, ги моля да се замислят, кое е най-ценното нещо в тази стая. Някой човек ще каже, нали, моя който струва $30,000, или моя едиси какво, който струва едиси колко. Човешкият живот е най-ценното. Съгласен съм. И обвързвам с него въздуха. Защото без него за 1-2-3 минутки се сдушаваме и умираме. Въздуха е най-ценното, но той е безплатен. Безплатен е, защото е в изобилие. Да. Не ни се продава. В изобилие. Много е трудно някой ти продаде въздух. Единствен начин, че го продаде е да си на Марс или си под водата. Там вече можеш да продаваш въздух. Но тук той е в изобилие, заради това е безплатен. А технологиите и иновациите създават изобилие от всичко. Едно време хората са гладували, умирали от глад. Сега има свръхпредлагане. В момента хората сме на диета, защото има твърде много храна и ядем твърде много. Тези две книги са ми наистина любими. Те са на тема парите и на тема технологиите и как технологиите трябва да свалят цените на всичко, докато реално това, което се получава е, въпреки че цените трябва постоянно да падат, защото мислим по-инновативни начини как да произвеждаме всичко, цените се вдигат заради новонапечатаните пари. На един биткоин стандарт цените вовеки ще падат. Вовеки ще падат? Довеки, докато се развиваме, докато правим иновации. Кажи ми, какво се случи с делото срещу Nexo, бе? Нали, това е една, все пак, криптобанка. Това е интересна тема, да. Сега мисля, че при теб четвърто посещение, примерно трето, четвърто, пето. И помня, пред едно от тях коментирахме за Nexo. Беше така, се е вдигнала прокуратурата, влезе им в офисите, започнаха едни въпроси, тук вие сте престъпници, това, но сте прави. Година и нещо по-късно обаче, делото беше прекратено. Причината за прекратяване на делото е липса на доказателство. Казва се, че обвиняват ги в едни престъпления, но доказателства за тези престъпления няма. Защото Nexo те не работят с български клиенти, те работят с клиенти в чужбина. В България те имат фирма, която наема програмисти и всякакви други служители, които да обслужат платформата, която те са изградили, която върши работа за техните клиенти. Съответно, те следват абсолютно всички регулации на всички пазари, на които Щатите обаче им отказаха разрешение да работят. Security Exchange Commission, малко по-рано споменах, SEC регулаторите, те са много агресивни и много негативни към криптовалутите като цяло и заради това е огромна победата, че в края на краищата им се извъртяха ръцете, защото те бяха съдени. Security Exchange Commission беше съден за това, че отказват да одобрят биткоин ETF-а. И този, който подава документи, каза, нямаш причина да ми откажеш. Следвам всички закони. Ти нямаш право да ми го кажеш. Бяха осъдени. Съответно, това осъждане срещу Nexo не беше само срещу Nexo, беше срещу редица други на брой големи, огромни борси, много големи компании. Съответно това, което казваме, че това бяха лично според мен политически атаки срещу криптовалутите, защото говорихме малко по-рано на тема лимитирана бройка пари. Това е нещо много лошо за централните банки. Това е нещо много лошо и за самите банки. Защо да е лошо? Това би трябвало да ги дисциплинира. Би трябвало, но начинът, по който аз гледам, че те не са дисциплинирани, те не са недисциплинирани, защото са глупави, ами защото според мен са корумпирани. Те имат собствени желания, цели и естествено, че е важно да държиш народа. Последните няколко години печатането на пари в Европа спря. Така или иначе. Дойде 34% инфлация. Да, но спря. Добре. Имаше някакъв ефект, в който, сега в момента казват, колкото имаме, толкова ще качим. Хляба никога няма да се върне 1 лев, така ще се изразя. Разбира се. Но и заплатите никога няма да се върнат на 120 лева. Така е, разбира се. Добре, понеже говориш само за биткоини, обаче има различни... Просто да кажа следното. Прекратено е делото, но това, което за мен е важно следното и обвързано с принтирането на парите, че такава акция се направи, толкова много хора бяха обвързани в тази акция, която са работили там. Това сме аз и ти. Ти не си на държавна работа, нали? Между другото. За щастие не. И аз не съм на държавна работа. Значи моите данъци и твоите данъци отиват да им плащат заплатите, нали? И имаш сумация хора, които вършиха много работа, година и нещо, и нищо не свършиха. Накрая се оказа, че бе една тотално безсмислена операция. Без никакъв нещо да покажеш, това постигнах.
Нали? Ако аз съм програмист, когато аз отида на работа, ако аз година и половина работя и накрая никакъв код нямам, нищо полезно нямам, което да покажа на шефа, шефа ми ще ме смъбри. Шефа има шанс да прокуратура работи така по всички дела, бе. Ти мислиш, че само по това ли? Кажи ми едно дело на българската прокуратура, което да е завършило с осъдителна присъда. И съответно беше, тия хора харчат нашите данъци, ние ги храним, те ни вършат никаква работа и си продължават нещата. Това за мен не е окей. Това според мен в един частен бизнес, в един свободен пазар не е окей. Не само. В едно общество, в което хората мислят демократично и имат елементарно гражданско образование, това няма да се търпи. Много ще се радвам. Това се търпи само в България, защото тук хората уви търпят всичко и от това се възползва властта, която дали ще, тук говорим за прокуратурата, дали ще е парламент, правителство, всички се възползват от това, че гражданите безропотно търпят безобразието. Много ще се радвам такъв разговор да преведем в по-дълъг формат при мен. Добре, кажи ми сега, понеже само за биткоини говориш ти, но все пак има различни криптовалути. Така. Според тебе в какви криптовалути е разумно да се инвестира сега и коя от криптовалутите може да кажем, че е подценена спрямо другите? Това е много интересен въпрос. Защо? Защото моят отговор ще те очуди. Моят отговор е, че биткоин е напълно различен от всички други криптовалути, защото единствено и биткоин казва, аз съм лимитирана бройка пари и съответно, ако човечеството, всички на планетата, решим да използваме биткоин, с времето цените само ще падат. Защото благодарение на иновациите ще правим по-лесно неща. Другите какви са? Другите, всяка една от тях има различен маркетингов слоган, който казва от рода, ние сме децентрализирания компютър, ние сме примерно децентрализирания интернет, ние сме това, ние сме онова. За мен, не. Много от тях за мен са чиста измама. Голям процент от тях са от хора, които са технически грамотни, имат определена цел, но 90% минимум, може би 99% от всички други криптовалути ще се провалят. И когато казвам тази статистика за бъдеще, ако се погледне статистиката за миналото, тя е такава. Ако се погледне такива алтернативни криптовалути, се наричат те, нали, ауткоини, такива ауткоини има от 2013 примерно. От 2012, 13, 16, 15 до сега, ако се погледне кои са били примерно топ 10 най-големите, 2013 от тях само една останала. Биткоин. Добре, тогава ще ти задам въпроса така. Как да разпознаем кои са ментета и на кои може да се има доверие? За съжаление е много Какво трудно. да гледаме? За съжаление е много трудно, това, което винаги съм казвал следното. Винаги трябва да се отговори на въпроса. Какъв проблем решава? Моето лично мнение е, че биткоин решава проблема с инфлацията, решава проблема и с корупцията, защото при корупцията ти харчиш едни пари, нали, неефективно и после ако имаме дефицит, не достигат парите, вземаме заемчета. Ма тия заемчета са напечатани пари. Така. Това е проблема, който решава трябва да биткоин. ги връщат тия заеми. Това е проблем, който решава биткоин. Аз гледам последния начин. И след това, всяка една друга криптовалута, нали, точки, коя ще даде, какъв проблем тя решава? Трябва да се отговори на този първи най-важен въпрос. Следващия въпрос е добре. Как да разбереш? Не. Те обикновено те сами твърдят. Ние ще решим този проблем. Например, да. Supply chain, или това, или онова, и така нататък. И следващия въпрос е добре, ти ще решиш този проблем. Кой ти е конкурента? Коя друга криптовалута се бори за също нещо? Така. Заради това казах, че биткоин само тя се бори, ние ще сме парите на бъдещето. Следващия въпрос е, например, добре, ти ще решиш този проблем, този ти е конкурент, какъв екип им стои за това нещо? От колко време преди колко време е създадено? Преди месец, 3 месеца, 6 месеца, 5 години? Оцеляло ли е вече един такъв цикъл на възвишаване на цените и падане на цените? Тъй като биткоин от $1 стига до $1000. Чакай сега, аз за друго те питам. Ти не разбра въпроса ми. Тя Ружа също рисуваше едни светли картини, появяваше се на едни събития с едни златни рокли, с 1000 човека антураж. Пиеше се шампанско за 3000 лева бутилката. Въпросът е, че как да разбереш, че тя е фалшива? Ами за мен common sense е думата на английски, как е на български? Здрав разум. Ами да, очевидно е. Да бе, ама все пак хората трябва по нещо да разберат, че нещо е гнило. Тя също е, тя не е маркетирала, че ще реши някакъв проблем от рода на децентрализирано хикс ще направим, ами тя е казала, ние сме бъдещия биткоин. А според мен, бъдещ биткоин няма да има. Биткоин е един. Край. Значи, доколкото разбирам, много трудно е да се ориентира човек в това, кои са ментета и кои са истински. Трудно е. Аз заради това предпочитам да се придържам единствено само към биткоин, който е оцелял вече 15 години, най-високо регулираната криптовалута в света и вече пенсионните фондове имат право да я закупуват. Съответно,
Аз в биткоин виждам стойност, виждам децентрализация, виждам работа свършена. През годините програмистите постоянно правят апгрейди. Виждам огромни финансови институции, които закупуват биткоин. MicroStrategy, една компания в Америка, 2000 служителя, по цял свят има офис в Америка, хедквотърса, имат 200 000 биткоина на стойност към момента милиарди долари. Абе имаше и китайски компании, дето бяха пълни с ланкоини на Ружа Игнатова, но както и да е. Благодаря ти за този разговор. Пламен Андонов!